В Национальном музее на искусство Тававград Кишинев в крае на октомври месяц беше организирана изложба на живописта на Димитър Пейчев и керамиката на Тамара Греко. Експозицията представлява маслена живопис на молдовският художник от български происход Димитър Пейчев и предметите с боядисвание и необичайна текстура на Тамара Греко. Двама художници са мъж и жена, които имат десетки и десетки организирани персонални изложби. Тази година решението им да направят съвместно представяне не беше посветено за точната дата или събитие. Вероятно, случай послужи за това културно мероприятие. Случаев всегда не особенно-то выбираешь, потому что уже и возраст такой. Может быть, когда нам было 75 лет, несколько лет назад, может быть, к этому. Во всяком случае, нам предложил директор музея, Тудор Берни предложил нам, мы, конечно, согласились. Тем более, что мы один раз только делали вместе с Дмитрием. В 2000 году была выставка Греко-Пейчев, там были мои родители, мама. Керамистка, отец живописец, и мы тоже вдвоем живописец и керамист. Вот. Но прошло уже 20 лет. Мы решили сами сделать такую выставку, тем более, что накопилось много работ. Но это все-таки получается, значит, у Дмитрия получается 45 лет примерно, даже почти даже больше творческого труда. И у меня тоже достаточно много. Так что это как бы итог такой нашей творческой деятельности. Устарявам, здравието се влушава и някой може би да иска да побърза да види какво оставям на наследниците. Втората версия, преди година и нещичко, ние с Тамара направихме изложбата на майка й, Есфир Львовна Греко и маестрато живописта. И стане една много хубава изложба в също тук музея, в по-малки зали. И понеже имаше успех в една изложба, аз реших, ние с Тамара решихме да повторим. Обаче шефа на музея, моя бивш ученик Тудор Сбърня, както той се изрази, искаше да ни представи малко по-солидно така. По време на официалното откритие на изложбата Пейчев Греко, директорът на Националния музей на изкуствата Тудор Сбърня поприветства гостите и самите автори. Въпреки строги ограничения във връзка с пандемия, изложбата посетиха много хора. Сред тях беше и българският посланник господин Евгений Стойчев. Брат на Димитър Петър Пейчев, актьор на Държавен руски драматически театър, колегите не само от Молдова, но и от Италия. Дошли приятели и почитатели на изкуството и класическата живопис. Vă mulțumesc pentru că ați venit astăzi aici, de fapt, la o nouă întâlnire cu creația acestor doi mari maestri, fiindcă noi, în principiu, cunoaștem și cred că aici au venit cei mai adevărați admiratori ai artiștilor, ținând cont de ce timpuri, prin ce perioadă trăim noi acum. Dar o reîntâlnire cu arta plastică cred că ne emoționează cumva și trecem peste tot ce e rău în jurul nostru. Тамара Греко-Пейчева е родена на 4 декември 1943 година в град Уралск, Казахстан. Завършва Кишиневското художествено училище Репин и Таллинска академия на изкуствата, факултет по керамика. Тамара Михайловна участва в много художествени изложби, както в Молдова, така и в Румъния и в страните на ОНД. През 1969 година става лауреат на първа премия за най-добра студентска научна работа в град Талин, Естония. Димитър Пейчев е роден на 19 май 1943 година в Буджашко българско село Бургуджи, сега Виноградовка, Арцистски район, Одеска област, Украина. След Кишиневското художествено училище Илья Репин завършва Московския полиграфичен институт по специалност графическо оформление на книгата. Ученик е на бележития художник Михаил Греко. Димитър Пейчев е известен живописец в Молдова. Автор е на множество самостоятелни изложби. Член е на Съюза на молдовските художници, чието лауреат е на наградата за живопис. За разлика от мен, Тамара Михайловна, дъщерята на майстрото Греко, е по-скромна.
Tea не чиня ма кураж, тя просто друг човек. И имаше някакви съмнения в това, което прави тя, нали, редица години. Тя е завършила в Талин, нали, факултет на керамика. Тя има ниво, тя се отслужва подготовка. Керамиката е нещо особено. Ние цапачите, нали, цапаме воите и т.н. и нещо става. Тук глина, и тя работи на олария, как се казва, на гранчарски кръг. А това е особена работа. Сетне тия глазури, технологии, пещи с хубава голяма температура висока. Така че нените неща, нените форми хем носят традиционна нагласа. От една страна, с друга страна тя иска да бъде и съвременна керамичка. Пак трябва да чете, да мисли, да опитва. Керамиката на Тамара Греко е интересна, чувствена, изпълнена с художествен вкус. Разнообразните са предмети, керамичните изделия са украсени с орнамент, има и традиционни, и етнически елементи. След като Тамара Михайловна завършва художествена академия в Талин, през 1970 година тя става първи керамист в Молдова с висше образование. Тя предлага нова концепция на молдовското изкуство в областта на керамика. На тази изложба Тамара Греко представлява 67 работи от периода, започвайки от годините на перестройка. Больше у меня было как-то, ну как бы расцвет, что ли, творчество, где-то в 90-е годы в начале. То есть так, когда был развал Советского Союза, творческий процесс, он все-таки не связан с политикой. Поэтому это был наиболее такой интенсивный период. Тем более я работала еще как искусствовед в Академии наук, делала диссертацию. Но тем не менее, когда хочешь и любишь, я всегда бежала в мастерскую и старалась что-то сделать. Мне очень помогали многие люди, многие художники и мастера, потому что в керамике без мастеров нечего абсолютно делать. Вот и таким образом собралась какая-то коллекция. Я не очень-то продавала эти работы, старалась все-таки, как-то чувствовала, что придет время, когда надо будет все это показать и рассказать. Вот так вот. Так что и собрались работы с разных периодов. Димитър Печев е голям майстор на живописта, която е в хармония с цвят и композиция. Художникът остава верен на класиката и е влюбен във френски постимпресионизъм и руски авангардизъм. Неговите работи са оценени не само в Молдова, но и в България и други държави. Той е най-прочутия молдовски художник с български происход. Играта на светлосенките е заложена в неговото творчество още от ранните години. Картините на художник Печев са разнообразни по тематика, по сюжет, с дълбока философия. Те показват съвременния живот и отношение на автора към околния свят. Тук залите са по-големи и, нали, аз поместих, ако не се лъжа, 38 картини. Взехме от различни години. Има един портрет на Тамара на млади години, съм го правил, 74-та година. И натюрморта до нея, там, тая година рисуван. Лятно време. Аз на светло, на видело, на слънчево време такова виждам, защото имам проблеми със зрението, ви знаете. Така че, ето стана една ретроспективна изложба, където вмъкнахме и по-старите работи, и някои от по-забравените работи, другите пък не са видени изобщо. И по този начин искам да предизвикам интерес към нашата публика, която е много претоварена с абстракции. Ние имаме нови, гениални абстракционисти. Молдова е държава на селените, нали? Земя, селени, труженици по полетата и т.н. Тук има и българска такава тематика на гласа. Имам портрети доста, жени и мъже. И голи тела съм сложил няколко нови варианти, което е малко
така рисковано. От нашата българска гледна точка, ето тая разголена, легнала там, или както и да е седнала, и коя е тя, и какво нататък. Но ние вършим изкуство. Един майстор да нарисува едно голо тяло, ако може, сетне дано да хареса и на нея, защото тая работа е взаимна. Ние сме българи и докато сме живи, такива си оставаме. Сега аз си издадах стихосбирката благодарение на Димитър Михайлов, нашия приятел и критик. Благодарение на моето търпение, защото години наред най-после стана тая година. И великата Кирилка Демирева, която подбутна тая работа от своя страна, нали, бях и награден. Цар Симеон Велики, златен, нали, 9 век цар Симеон. Така че, Евелиночка, тази година имам, да кажем така, успех. С малки дребни буквички. Успех. Не е гонзи големия успех. Някои имат и по-голям успех. Да имат. Не завиждам на никого. Дмитрий – большой мастер. Большой мастер. Я смотрю его старые работы, так это же великолепные. Это современные работы сейчас, которые делают молодые. Я просто поражаюсь. У него потенциал, конечно, великолепный. Даже в этом возрасте он еще делает, что-то работает. Хотя трудно приходится. Но это причем толково. Он думающий, он не просто делает, чтобы было сделано, а думающий выставляет такие характеристики портретируемых. Здорово, просто прекрасно. Я его очень уважаю как художника. Ну, как человека. Я имела счастье быть бок о бок с этим большим художником в мастерской. И это, можно сказать, что ежедневно было. И меня всегда удивляло, что каждый раз, будучи в его мастерской, даже ежедневно, я окуналась в эту живопись. И для себя всегда удивлялась, что она меня до сих пор удивляет, до сих пор... Я вижу, что это в каждой работе это новая живопись, это большой труд, это большие глубокие поиски, это на самом деле жизнеутверждающее, но это настоящая живопись, то есть без больших дифирамб, это просто на самом деле это большая высокая живопись. У вас есть любимая картина у Печева? У меня очень много картин Печева, которые нравятся, и поэтому я не мог бы выделить так, потому что он художник очень хорошего уровня, и это настоящая живопись, и поэтому всегда мне радостно, когда я вижу его работы в мастерской или на выставках. Несмотря на пандемию, эта выставка состоялась. Что вы можете пожелать двум художникам? Чтобы у них был и в дальнейшем активный творческий импульс, и чтобы мы видели новые их интересные работы. Всю жизнь мы, конечно, работали очень много, как это сказать, вдохновенно, потому что мне кажется, что в искусстве, чтобы что-то осталось, чтобы что-то сделать, нужно, во-первых, любовь большая к искусству и вообще к жизни, и к тому, что ты делаешь. Творчески большая любовь должна быть. И потом труд. Все говорят, что нужно много трудиться, но труд должен быть не просто такой, знаете, стандартный такой, а вдохновенный. Еще здесь большую роль играет и достоинство человека. Достоинство творческого человека, который знает себе цену, знает цену своему творческому труду, своему таланту. Потому что, не знаю, как я, но Дмитрий действительно очень талантливый человек, Печев. И друг другу как-то помогали всю жизнь. И вот эта выставка, она хоть и маленькая, но это результат вот этого любви, дружбы, вдохновения и достоинства. Пожелавами на наш тескипі авторі Дмитр Печев і Тамара Греку да устават живі здраві за дилгу годіні, да не радват ошті сосновій зложбі, за да приумножават культурні ад животна Молдова і да сі виспява българську ту присутствія на буджашка зім'я.
Тази година Тараклиев в края на октомври месец се превърна в центъра на културните събития в Република Молдова. В продължение на два дена се провеждаха различни мероприятия, презентации и изложби, концертни програми, етнокултурен фестивал и научно-практическа конференция по случай на Дена на бесарабските българи. Бяха поканени гости от България, Украина и Русия. Бесарабските българи са преселници от Балкани в Буджака по време, когато Бесарабия била част от Руската империя. Потомците на българският народ, принуден да остави своята родина заради османското иго, днес помнят история и почитат паметта на тези, които са им помогнали да се настанят в чужди земи и да построят нов живот. Точно по тази причина в Тараклия на 30 октомври беше открит паметник на главния попечител на бесарабските българи генерал Иван Гинзов. Иван Никитич Гинзов не случайно го наричат бащата на бесарабските българи, защото той изигра много важна роля, даже да ви кажа и решаваща роля в настаняването на българите в Бесарабия. Защото те дойдоха тук, но те имаха условия. Те казаха на властите, че вие наповикахте тук, на настанихте тук, но дайте на нас права и привилегии. Иван Никитич Гинзов не може да обърне на техните чаяния. А тук той, как един баща, даже им помогна. Той вместо тях написа обращението към императора Александър I. Даже историците описват, че намират тези моменти, дето има неговите думи в това писмо. Специално направил го такава на руски език с грешки, кога да се чете, че именно от колонистите. И след това, значи, той праща тези писма, стигат до императора Александър I. След това той вече лично се обръща към императора с тези много известни думи, които ние сложихме на тази плоча, която тук дед паметника му, дето каза, че към българите власти трябва да се отнесят много внимателно, защото те и да запазят тяхната култура. Аз да ви кажа, че това е голямо назидание, което оставено не само за тези властите, които бяха, но и за съвременните власти. Иван Гинзов е роден през 1768 година, като няма точни сведения за мястото на раждане и происхода му. Отгледан е от княз Юрий Трубецкой и през целия си живот се ползваше с протекция от владетелския двор. Постъпва в армията, отличава се в Наполеоновите войни и достига до звание генерал. През 1818 година оглавява попечителния комитет за чуждестранните колонисти в Южна Русия и играе важна роля в организирането на преселнически колонии в Бесарабия. Иван Гинзов нямал собствено семейство и свое бащините чувства е подарил за целия народ. През 1845 година умира в Одеса. Но вината за смъртта на своя покровител толкова шокира колонистите, че те с императорско разрешение в продължение на 230 км от Одеса до Болград принасят гроба с тялото му на ръце. А последните 500 метра коленичат. Толкова голямо уважение генерал Гинзов заслужи сред българската общност в Бесарабия. Едно от най-важните дела на Иван Никитич е съставенето на инструкция за задължението на селските кметства. Документът е предназначен за административно, правно и стопанско регулиране на живота на българите и гагаузите в Бесарабия. Паметникът в град Тараклия беше открит по случай на 200 годишнината от издаването на инструкция за селски прикази на генерал Иван Гинзов. Личното участие в организация на паметника взе председателят на Тараклийски район Иван Андреевич Паслар. Всичките работи се правят съгласни и взаимопонимание с нашите колеги, нашите приятели, нашите партньори. Първото искам да отбележа, че първите, които се отозваха, беше асоциация българите по света, град Варна, с нейния председател господин Младен Станев и заместника му господин Христо Христов. Ти за един месец, да кажем и половина, направихме орелиефа на генерала и ти вчера го донеса, го сложихме и днеска открихме паметник. Това стана за 45 дни.
Затова казвам още един път, когато има хора, които са неравнодушни към българското, става всичко набързо и се правят такиви на моя прекрасни, прекрасни празници, и които, както подчертахте, показват на младеж пример за историята, за културата, за продължаването на тяхната бащина, майчина къща, която трябва да се пазим и да се го продължаваме. Барелиефът е дарение на Асоциация на българите по света. Той е изработен от бронз и е поставен върху висок около 5 метра постамент от природен камък пред Дома на културата в Тараклия. Мястото беше специално подготвено за монумента, облицовано с тротуарни плочи и са поставени пейки. Засадени са млади фиданки. Обликът на града стана още по-привлекателен. Всички знаем, че Тараклия, това е център на българите в Молдова. А за да си център, трябва да представляваш нещо, трябва да има някакво напълнение. Културно, нравствено, в други отношения. И този паметник идеално се вписва точно в тази концепция на центъра на бесарабските българи в Молдова. За да сме такиви, трябва да има и паметници, и книги, културен, социален, економически живот. То не може всичкото да стане за един ден. Но точно с такиви мероприятия, с такиви паметници се получават в края това, към което се стремим. Да се запазим, да се развиваме. Да получаваме удоволствие, да се гордеем, че сме българи, че с нашите ръце, нали, е направено нещо за нашите потомци. Аз разглеждам установяването на паметник както един логически завършик на осмислението на нашата история. Тоест, ние, бесарабските българи, бяхме вписани в един проект по европеизация на Молдовата. И генерал Инзов, както авторитетен човек, прие най-голямо участие в този проект имперски. И паметника, аз го разбирам, а та гигантска скала, това е нещо, като величие на царската империя, а в градения барельеф, това е неотделимото дело на Иван Никитич в държавната политика. Много се радвам, че се намеряха хора, които направяха тази голяма работа, много голяма работа, защото виждате как ние българите в Молдова правим много, достатъчно много, за да запазим паметта на нашите предци и на хората, които помогнаха ни да запазим своето българското самосъзнание. И генерал Инзов направил много голяма работа за нас, българите. И радвам се, че ни остава малко да помагаме, да не забравяме тази хубавата работа, която той е направил. Радвам се и на ръководство на районния съвет и всичките хора, които помогнали и да открият този паметник на много кратки сроки. Така че радвам се за това и прикарах 300 км да бъда на това събитие. Ми приятно и надявам се, че и приятно на всичките българи, които живеят в Молдова. Празничните мероприятия в Тараклия продължиха на градския площад, където за 10-ти път се проведе етнокултурен фестивал «Единство чрез разнообразие» в рамките на отбелязването на Деня на бесарабските българи. Мотото на тържеството е «Заедно можем всичко». Гости на района и града посетиха национални дворове, видяха изложби на занаятчии. Ръководителят на района, заедно с високите гости от България, Русия и Украина, връчваха на участниците награди, дипломи и сувенири керамични плочки. Как се чувствате тук днес? Аз се чувствам като у себе си в дома, гаче у моите най-хубавите приятели съм дома, на гости. Защото ми Болград се являва център на българите и Бесарабия, тъй се являва Тараклия център на българите на Молдова. И аз казах днеска, че нас разделява на границата, но
Нас насоединяла наша общая культура, традиции, эти история это наша. Мы с братьями, затова мы с вместе. Как ви наблюдаете, виждаете со своей очи, дали туки запазину Булгарску, в молдовской та территория? Да, а всегда казвахчи, наши предки деду додаха на сам, те донесах от себе си культура, та традиции, те языка, и наблюдавам, че тука сичту сохранену и даже приумножену. Очень хубо сохраняват сичту, и языка, и традиции. И аз се гордея това, че в Тараклея има свой университет. У нас няма такого. У нас има гимназия болгарска, а у вас има университет. Затова считаем, что тут сохранение и сопровождение традиции очень хорошо. Тараклей – один прекрасен българский град и се усещаме като у дома. Първо искам да придам думи на приветствие от името на българската общност в Украина, да сме живи, здрави и заедно да запазваме българското си потекло. Асоциацията на българите в Украина има тясно партньорско сътрудничество с район Тараклия. Миналата година господин Кисей и господин Паслар подписаха по това време договор за сътрудничество. Ето мина една година и вече има плодове в сферата на културата и просветата. Заедно открихме паметника, издадохме инструкцията, организираме съвместни тържества, така че ние сме едно цяло, въпреки че ни дели границата, но ние сме част от големия български народ. Аз много се радвам, нали, да съм тук на Тараклийска земя и още повече неодавна отмина деня на бесарабските българи. Ние всички сме бесарабски българи, българите от Украина и българите от Молдова, така че с най-голямо удоволствие и тук такъв прекрасен паметник днес, нали, беше открит. И в Болград има паметник, два даже, на генерал Инзов, но не са такива. Този е прекрасен. И моето пожелание за всички българи тук пак е същото, защото, нали, старите хора си отиват, това е факт. Младите вече стават съвремени, нали, заминават за градове и така, и затрива се българското. Това е факт. Умират българските села. Предполагам, че и тук е така, при нас е така, за съжаление. Да се държим, да помним, да знаем, кръвта вода ни става, това е факт. И да се чува българската реч, това е най-голямото пожелание, най-голямото значение, нали? Защото жив ли е езика, жив е народът. И си моя брат, моя хубава земя, да живеят българи, Тараклия. Ти си моя брат, моя хубава земя, сред Буджака, Тараклия. Ти си моя град, моя хубава земя, да живеят българи, Тараклия. От дни на празника в град Тараклия пак започват делнични дни, но и без тях не може. Още дълго време всеки, който е бил в Тараклия по време на празника, в края на октомври месец, ще съхрани паметта, заредена с хубаво настроение и разбиране, че си бил очевидец на съвременната история, за която после ще пишат нашите потомци. Ти си моя град, моя хубава земя, рай сред Буджака.